В Матея и там в 19 глава по Матея, от 16 до 24 стихове, без да ставате, слушайте. И ето, един младеж дойде при него и каза: Учителю, какво добро да направя, за да имам вечен живот? А той му каза: защо питаш мен за доброто? Един Бог има, който е добър. Но ако искаш да влезеш в живота, пази заповедите. Каза му: кои? Исус отвърна: тези. Не убивай, не прелюбодействай, не кради, не лъжесвидетелствувай, почитай баща си и майка си и обичай ближния си като себе си. Младежът му каза: всичко това съм пазил от младостта си. Какво още не ми достига? Исус му каза: ако искаш да бъдеш съвършен, иди продай имота си и дай на сиромасите и ще имаш съкровище на небесата, и ела и ме следвай. Но младежът, като чу тези думи, отиде си наскърбен, защото беше човек с много имот. А Исус каза на учениците си: истина ви казвам, трудно ще влезе богат в небесното царство. При това ви казвам, по-лесно е камила да мине през иглени уши, отколкото богат да влезе в Божието царство. Уважаеми, искам да обърна внимание на късия или дългия път. Всеки един от нас иска бързо да му се случат добри неща. Като служител на Бога често пъти се сблъсквам с хора, които идват при мен и търсят съвет. Как по най-бързия начин Бог да им помогне? Било то за болест, за да изцелеят, било то за някой заплетен случай да бъде разрешен. Всеки иска бързо да му се случат добрите неща. Младите хора искат бързо да получат нужните им финанси, за да устроят живота си. Старите хора искат бързо всичко в техния дом да бъде разрешено. Болните искат бързо Бог да ги излекува. И всичко това е съвсем справедливо и е по Бога. Всеки иска да извърви към своето щастие късия път, а не дългия. Но ние знаем, че не е точно така в живота. Понякога ни се налага да вървим дълго, през трудни места, докато се осъществят нашите очаквания. От прочетеното слово ние разбираме, че Бог винаги дава възможност за избор. Изборът е крайното твое решение. Така, например, в Матея 7:13 Исус казва: влезте през тясната порта, защото широка е портата и пространен пътят, който води към погибел, и мнозина са онези, които минават през тях, понеже е тясна портата и стеснен пътят, който води към живот, и малцина са онези, които ги намират. От Словото на Бога ние знаем, че винаги имаме алтернатива. Исус не притиска никого. Исус не слага тежко, непосилно бреме на сила върху плещите ни, за да го носим. Ти вземаш решение да му служиш или не, по какъв начин да му служиш, или изобщо да избягаш от отговорност. Ти можеш да избереш широкият или тесният път. Можеш да избереш да преминеш през широката или пък през тясната порта. Това е твоят избор. Апостол Павел в Колосяни 3 глава 1 и 2 стих казва:
А ако сте възкресени заедно с Христа, търсете това, което е горе. Мислете за горното, а не за земното. Ние разбираме, че има и други посоки, освен широк и тесен път, широка и тясна порта. Ние можем да направим своя избор горното или долното, което е земно. В Матея 25, 33 стих се говори за ляво и за дясно. И ще постави овците от дясната си страна, а козите от лявата. В Ефесяни 2.13 апостол Павел говори: а сега в Христос Исус, вие, които някога сте били далеч, сте поставени близо чрез кръвта на Христа. Близо или далеч, горе или долу, вляво или вдясно, широката или тясната порта, широкият или тесният път. Ти си наред, сега ти ще решиш дали да бъдеш близо или далеч. В Откровение 3 глава 15 стих се говори за едно друго състояние. Можеш да бъдеш в духа топъл или студен. Всички тези примери са духовни състояния. Ти в какво състояние се намираш? Къде си? Нека се върнем към историята с младежа от Матея 19-16. Той се обърна към Исус и го попита: Учителю, какво добро да направя, за да имам вечен живот? Този въпрос е изключително сложен. Исус отговори: един Бог е, който е добър. Един Бог има, който е добър. Но и ето отговора. Апостол Павел говори в Ефесяни 2.5 и след това в 8 и 9 стихове: защото по благодат сте спасени чрез вяра, и то не от самите вас, това е дар от Бога, не чрез дела, за да не се похвали някой. Дела или вяра, добри дела или по благодат. Отново християнска алтернатива. И за да не останем с впечатление, че можем да се спасим и без да вършим добри дела, в 10 стих се казва: защото сме Негово творение, създадени в Христос Исус за добри дела, в които Бог отнапред е наредил да ходим. Ти си създаден за добри дела. Бог те призвал да вършиш добри дела. Бог те призвал да живееш добър живот, да бъдеш добър човек, да си на страната на добрите. Исус каза още на младежа в Матея 19-21 стих: ако искаш да бъдеш съвършен, иди продай имота си и дай на сиромасите, и ще имаш съкровище на небесата, и ела и ме следвай. Но младежът си отиде наскърбен, защото беше човек с много имот. Тук е разковничето на нашето неделно размишление. Моля, изострете вниманието си. Късият или дългия път, бързо или бавно. Исус рече на богатия: ако искаш да бъдеш съвършен, иди продай имота си и дай на сиромасите. Продай, раздай, дай. Това е основата на нашата неделна проповед. Ако трябва да продадеш, за да станеш съвършен, това е дълъг и опасен път. Това е, което Бог ни говори. И изостри моето внимание.
За да продадеш, трябва да намериш купувач, да обявиш цена, да се пазариш. Това изисква надлъгване, надхитряне. Трябват свидетели. Трябва да намериш нотариус. Трябва да получиш пари. Трябва да преброиш парите. Ще чуеш звъна на монетите. Те ще бъдат голямо количество. В това време те са били големи количества пари. Носили са се в специални торби. Броели са се дълго, една по една монетите. При продажба винаги този, който продава, мисли, че продава за по-евтино. А който купува, винаги остава с впечатление, че е дал повече пари, отколкото струва продаваното. Представете си накрая нашия младеж, който иска да стане съвършен, решава да изпълни съвета на Исус, отива и обявява имотите си за продай. Идват едни прекупвачи, представете си ги, малко пълни, малко закръглени, малко мазни с хитри погледи. След дълго пазарене, младежа успява да спазари имота си. Започва броенето на парите. 1, 2, 3 монети. Чува се звън от монети. Звук от монети. И точно тогава започва изкушението да ги раздадеш, да ги дадеш всичките ли. Необходимо ли е? Продажбата е дълъг процес, сложен. Продажбата може да доведе до обратни действия. Има ли такъв пример в Библията? Има. Анания и Сапфира решиха да продадат имота си и да занесат парите пред носете на апостолите. Словото на Бога говори в Деяния апостолски 5 глава от 1 до 10 стих, че те продадоха имота, но задържаха нещо от стойността, съзнанието и на двамата, и на мъжа, и на жената. Ето още едно условие при продажбата. Продажбата изисква съгласието и на другите наследници, на роднините, на майката, на бащата, на братята, на сестрите, на съпругата. Тогава Исус защо предложи на богатия да продава? Обикновено при продажба на цял един имот трудно се стига до съгласие между всички наследници. Аз лично знам за десетки имоти, които стоят и се рушат, защото наследниците не могат да ги разделят и не могат да стигнат до съгласие на каква цена да ги обяват. Няма спор, че продажбата е дългия път. В синодалния превод Матея 19:21 е преведено раздай. Иди продай имота си и раздай. Това безспорно е точен превод. Дали е раздай или както е в протестантския превод дай, не е от голямо значение, но все пак нека да размишляваме. Нека да наречем този богат младеж Захей. Едно често срещано име от времето на Исус Христос. Да раздадеш всичко, което имаш, не е лека работа. Представете си. Младежът Захей решава да не продава имота, защото е сложен. Решава да го раздаде. Исус му даде възможност да избира да продава или да раздава. И той решава да го раздаде. Представете си как на пергамент написва кратък текст, който заковава на градската порта. Утре точно в 10 часа аз Захей ще раздавам всичко, каквото има и всеки, който има интерес, нека да дойде там
аз ще му раздам. Кой каквото иска. Раздавал си имот. Можете ли да си представите тълпата от хора, която ще дойде? В момента, в който Закей раздава имота си. Можете ли да си представите тази картина? Можете ли да си представите тази суматоха и блъскавица? Можете ли да си представите как един граби стол, друг граби маса, трет грабват две тенджови, как тавите се търкалят по земята, Закей седи в центъра на дома си и гледа как е разграбван. Кой каквото иска граби и носи. И започва му влиза една мисъл в главата, че това е събирано столетие. Аз го наследих от баща си. Сега къде отива при тези хора? И когато всичко е опустошено в неговия дом, и един идва и казва, няма ли да стане да взема стола, на който седиш? И докато още там се мута и иска да си вземе последно с Богом, с дома си, се настаняват разни съмнителни личности, градската беднота, мръсни, някои от тях болни, сакати. За миг събираното за десетилетия изчезва и в останките от само преди час блестящо подредения богатски дом се настаняват парцеливи, мръсни, странни хора. Те се разполагат вътре, даже и не знаят чия е заслугата, а Закей ще гледа и ще си мисли, и дявол ще соли върху него разни странни мисли. Това ли е съвършенството? Да продам, да раздам имота си. О, сестри и братя, приятели мои, продаването и раздаването са дълги, тежки и непредсказуеми пътища. Тогава остава даването. Така както е преведено в протестантската Библия. Според мен даването е краткият път. Във 2 Коринтяно, 8 глава, 4 и 5 стихове, се казва, те не само дадоха, както се надявахме, но предадоха себе си на Господа и по Божия воля на нас. Там апостол Павел дава едно определение за тези, които дават. Че преди да започнат да дават, те трябва да се предадат на Бога. Само едно наистина предадено на Бога сърце може да преодолее опустошението от продажбата и раздаването, даването на имуществото на други заради Бога. Познавам много хора и последно време стана модно, особено в крайните квартали. Някои хора смятат, че могат да си купят Царството Небесно с строежи. В някои мътли в крайните квартали са построени по 5, 6, 7, дори 20 черкви. Изведнъж на някой, който иначе вярваш и добър християнин, му хрумва, че трябва да построи молитвен дом. Той взима парче общинска земя и почва да строи едно помещение. Питам го защо. Той каза, аз строя дом за Бога. Казвам, защо в този квартал не направи една голяма църква, която да събере 2 или 3 хиляди хора? Не, аз ще си построя тук. Всеки иска да даде и да направи нещо, но това да бъде за него. Това да бъде негова територия. Да се остане под негово владение. Господ обаче иска от нас да дадем и да забравим. И повече да не се интересуваме. Но това може да стане само тогава, когато преди да започнем да даваме, сме приели дълбоко в сърцето си Христос. Както апостола казва, но те първо предадоха себе си на Господа
И тогава започнаха да дават на другите. Става въпрос за материални давания. Защото истинският християнин не търси, не изследва последствията от даването. Даването и раздаването за Господа не може да се осъществи правилно, ако първо не предадеш себе си на Господа. Това е условие. Само тогава ще изпиташ духовно удовлетворение. Само тогава ще изпиташ дълбок мир и радост от даването. В противен случай, дори да дадеш, ще се измъчваш, може да започнеш и да съжаляваш, ще роптаеш и дори може дълбоко да съжалиш, че си го направил. Апостол Павел в Ефесяни 4:15 казва: а вие, филипяни, знаете, че когато излязох от Македония и почнах делото на благовестието, нито една църква, освен единствено вие, не влезе във връзка с мен за даване и вземане. Ето отново християнската алтернатива. До сега ви говорих за широк и тесен път, за широка и тясна порта. Говорих ви за ляво и за дясно, за горното небесно и долното земно. Апостола говори за даване и вземане. По-голямата част от хората, които ходят на църква, имат нагласа да вземат, а не да дават. Те идват и искат Бог да ги изцели, Бог да разреши техния проблем, Той да им намери по-добра работа, Бог да им даде по-голяма заплата. Нищо против. Но преди всичко трябва да се научиме да даваме. И Бог не изисква от нас непременно да даваме средства, пари, богатство, а да дадем сили, време и възможност за служение пред Бога. Ето го късия и дългия път. Даване или вземане. Безспорно, даването е късия път. Вземането е дългия път. Словото на Бога казва, че по-блажен е този, който дава. Заключение, според Матея 7:17, Исус говори: също така, всяко дърво дава добри плодове, а лошото дърво дава лоши плодове. И Бог в този случай ни оприличава на дървета. Едните са добри, дават добри плодове. Другите са лоши, дават лоши плодове. Да сте видяли едно дърво само да продава плодовете си? Не. То ражда плодовете. Те са красиви, сочни и вкусни. И всеки, който иска, отива и взема. Всеки идва при плодовете на доброто дърво. Всеки идва, бере и взема. Това понякога е болезнен процес. Аз съм виждал опустошени дървета, когато берачи безжалост кършат клони и листа. Виждал съм хора, които за да откъснат нещо, чукат дървото, защото е болезнен. Някой казва, той има, затова дава. Но даването е също труден процес. Във всеки случай при даването има нараняване. В Псалом 34:8 се казва: вкусете и вижте, че Господ е благ. В Евреи 6 глава 4-5 стих се казва: защото за тези, които веднъж са били просветени и са вкусили от небесния дар и са станали причастни на Святия Дух и са вкусили колко е добро Божието Слово, още са вкусили
от великите дела, които въвеждат в бъдещия век. Късият или дългият път. И все пак, има ли примери в Божието Слово за правилно решение? Има ли примери за мъже и жени тръгнали по правият късият път? За голяма радост смея да ви кажа да. В Евангелие по Матея 19, 27, 30 стих се казва, тогава Петър в отговор му каза, ето ние оставихме всичко и те последвахме. Тогава какво ще имаме? А Исус им каза, истина ви казвам, че във време на обновлението на всичко, когато човешкият син ще седне на славния си престол, вие, които ме последвахте, също ще седнете на 12 престола да съдите 12 Израилеви племена и всеки, който е оставил къщи, или братя, или сестри, или баща, или майка, или жена, или деца, или ниви, заради моето име ще получи стократно и ще наследи